Марката Слънце-Луна отдавна е позната на почитателите на здравословното хранене у нас. За философията, която стои зад нея, говори създателят Милен Класанов. Хляба Слънце-Луна се роди в фурната ни в Княжево, където аз експериментирах с пълнозърнестите брашна. Много ми беше интересно и важно да се прави хляб от истински пълнозърнести брашна, съчетани с качествени продукти, подправки и да няма вътре подобрители, отцветители, емулгатори, ензими и така нататък. Слънце-Луна вече не е само името на хляба, а и името на цялото това движение, ако мога така да се изразя, защото то не е бизнес, не е само някакво заведение или хлебопекарна, то си е изцяло начин на живот. Ние проповядваме тук едни етики и една ценностна система, която се опитваме от години наред да я внедрим. Ценностна система е, може би, фундамента, на който стои едно общество. В момента това, което мога да кажа, че сегашната ни ценностна система е тотално объркана. И това, което ние се опитваме да наложим е, може би, тотално обратното. Това е свят без войни, без химикали, храна чиста от ГМО, природата, ресурсите, запазване. Общо взето наистина другата страна на сегашната ни ценностна система, където говори експлоатирай само, ресурсите са безкрай, грабете, взимайте, българи, тарикатлейте, нали, всичките тези неща, общо взето обратното. Така че, нали, който е посещавал тук и има възможността да се запознае и с начина на готвене, и с нещата, които приготвяме, той ги усеща тези неща и знае за какво говориме. Други могат да се запознаят в интернет сайта ни с тази идеология.